Според мен клиентите избират OMV, защото се опитваме като голяма верига бензиностанция да гоним стандарти на качество на горивата, сандвичи, закуски, магазин. Стараем се винаги да отговаряме на нуждите на клиентите и смятам, че те го оценяват. Смятам, че съм показал по някакъв начин на колегите си, че имам лидерски качества и екипът ми често се обръща към мен за съвет и подкрепа. Щастлив съм, че съм част от тази промяна. Света се променя всеки ден и все по-бързо. Работя във веригата от около 3 години. Тогава приключвах един европейски стаж и работа на бензиностанцията се появи като перфектната възможност да съчетавам лекциите в университета заедно с работата. Динамичността на работа сигурно е нещо, което много ми харесва. Всеки един ден е различен. Имаме лоялни клиенти, имаме и нови клиенти, интересни разговори. Средата е много динамична. Смятам, че доста от колегите ми съзнават нуждата от такава промяна. Те не веднъж са я изпитвали, защото голяма верига като OMV се е променяла през годините. Сега смятам, би ги призовал да бъдем по-адаптивни към променящата се среда и да се нагаждаме според световните тенденции. Смея да твърдя, че се разбирам добре с всички колеги, всички са дългогодишни работници, помагаме си, наистина работа може да бъде доста забавна.